Срещата беше основно за държавната помощ по отношение на високите цени на електроенергията, която в много голяма степен, това е въпрос, който е свързан или става въпрос за помощи към цялата ни икономика, но в много голяма степен засяга туристическия сектор, тъй като в разгара на летния туристически сезон, в тези два месеца, юли и август, когато е своеобразен пик на летния туристически сезон, туризма и туристическия сектор е от най-големите ползватели денонощно на електроенергия. Държавата в лицето първо на Народното представителство, на Народното събрание от 26 юли взе решение да се предостави помощ за цената на електроенергията над 180 лева на мегаватт електроенергия за цялата ни икономика. Това е един ресурс, който прогнозно е от порядъка на 245 милиона. След това Министерския съвет на 31-ви, нашия Министерски съвет, взехме решение за изпълнение на това решение на Народното събрание. Парите са осигурени. Договорите с електроразпределителните дружества, през които трябва да мине тази помощ, за да стигне до крайните потребители, са сключени. Единственото нещо, което очакваме в момента, е европейската нотификация на тази държавна помощ. Още един път казвам, това е държавна помощ, която се генерира от републиканския бюджет. А нотифицирането от Европейския съюз е правна, законова норма и единствен начин, по който тази държавна помощ може да бъде законова, легална и да стигне до българската икономика. Какво означава това? Това означава, че това е една страхотна мярка, една отлична мярка. Кога ще стигне една... Нотификацията на Европейската комисия се очаква да бъде в рамките на 2 месеца. Заявлението е зададено на 9 август, или поне тогава е влезнало в системата. Крайният срок за получаването на европейската нотификация е 9 октомври. И след това имате готовност веднага да изплатите средства? Парите са осигурени, договорите са сключени, помощта се предоставя на месечна база. Под формата на коригиране и компенсиране на сметките на електроенергия. Ще бъдат възстановявани средства на хотелиерите или ще бъдат приспадани от бъдещи разходи? Как така от бъдещи? Не. От бъдещи потребление на енергия. Това е месец за месец компенсаторен механизъм за сметките, за парите, които са над 180 лева на мегаватт час електроенергия, изразходвана. Господин министър, така както сте наели инерция, говорили ли сте отново с Главчев и да ви очакваме ли ще приемете да бъдете в следващия служебен кабинет? Аз имам честа и удоволствие да бъда част от кабинета на господин Главчев, така че ние много си говорим. За последно си говорихме по повод на тази визита, която има за цел да покажа съпричастност и уважение, специално за мен, към туристическия сектор. Затова избрах лично да бъда тук, за да мога това нещо и лично със сектора да го изговорим като мерки, очаквания, времева рамка и резултат от държавната помощ, която е от 1 юли до 31 декември 2024 година. Що се отнася до предстоящия кабинет, съвсем скоро, в понеделник ще стане ясно, и това е привилегия, ангажимент и отговорност на министър-председателя да съобщи имената в този лист. Той покани ли? С вас водени ли са разговори да участвате? Това е нещо, което остава между мен и господин Главчев. А ако ви поканят, ще приемете ли предизвикателството? По-скоро казвам, че разговорите са проведени. Очаква се списъка в понеделник пред президента да бъде оповестен. Нека да уважим процедурата, нека да уважим отговорностите и правата в съставянето на служебния кабинет. Има ли какво да довършвате? Мисля, че във всяко едно министерство, мисля, че в целия Министерски съвет има много неща за довършване.
неща, които трябва да започнат и неща, които трябва да се случат, защото това е управлението на държавата, това е изпълнителната власт и това е един неспирен процес. Пожелавам ви успех! Заповядайте и ви желая успех, да имате много добри дни. И много ви благодарим за търпението. Вие бяхте от първите.